Това пред вас са HyperX Cloud 3. А тук в ръцете ми имаме HyperX Cloud 2. Уважаеми зрители, 8 години делят тези две слушалки. Най-накрая имаме наследник на едни от най-популярните геймърски слушалки, някога създавани от HyperX. Така че днес в това видео ще анбоксваме и ще разгледаме HyperX Cloud 3, какво е новото в този модел и ще направим едно сравнение с вечната класика в лицето на HyperX Cloud 2. Много от вас би трябвало да знаят, че всъщност HyperX Cloud 2 са едни от най-продаваните геймърски слушалки, правени някога. Супер популярни във всякакви спорт среди, във всякакви игри, като жични слушалки, изключително популярен модел. Така че е време да се насочим към анбоксинга. Отваряме слушалките и виждаме много симпатична опаковка. Виждаме новите слушалки, които са с така нов и освежен дизайн. Много и 3,5 кабела, който виси. Малко повече за него след малко. Първо се насочим към анбоксинга. И долу в тази кутия би трябвало да имаме USB аудио картата, която също върви с Cloud 2 слушалките. Как се отваря това нещо? Оп, тук има много елегантно сложени всъщност микрофона на слушалките и USB аудиокарта. Скъсах нещо. Така, извадихме всичко от кутията, уважаеми зрители. В момента виждаме самите слушалки. Виждаме микрофона, който за разлика от другия микрофон, поне не видях в кутията да има поп филтърче, което е минус. Или аз може би някъде съм изпуснал поп филтърчето. И самата аудиокарта. Това, което виждаме е, че в момента сигурно бърз ще ви покажа един B-Roll. B-Roll. Аудиокартата на Cloud 2 е малко по-голяма в сравнение с тази на Cloud 3. Тук има разликата, че с аудиокартата, която е за Cloud 2, като се контролират всичките функции на слушалките, а тук вече имаме насоченост повече към HyperX Ingenuity. Както искате мога да кажете този софтуер, така че нещата са повече в софтуера при тези слушалки. И виждаме кабела, който е леко обновен за разлика от този на Cloud 2. Имаме една готина черно-червена HyperX Shark. Така, нека се насочим и да разгледаме дизайна на слушалките. Така, HyperX Cloud 2, уважаеми зрители, са може би едни от така най-популярните слушалки. Те революционизираха така под една степен на света на геймърските слушалки поради факта, че са изключително удобни. За първ път HyperX направих своя дизайн, където наушниците са кожени от едната страна, а вътре текстилни, така че ако си ги сложим, отново са изключително леки, около 300 грама тежат самите слушалки, изключително удобни, както кола от двойката. Имаме леко обновен дизайн, може би това е основното на самата идея, че Cloud 3 не е по-нови и по-силни слушалки, а е по-скоро обновен дизайн на вечната класика в лицето на Cloud 2. Cloud 2 и Cloud 3 върват и в черен и червен вариант. Ето тук при мен имаме и кутийката с черния. Така изглеждат черните слушалки. И покажем. Пък червените, най-основно тъч, тук отстрани са така червени. Какво друго и ново имаме по разлики в дизайна? Като че ли са малко по-малки като форм фактор, като ги споделяме, малко по-малки са наушниците. Малко по-различна е самата диадема като дизайн. Това може да си ги регулираме самите слушалки сляво и дясно, колко искаме да бъдат отпуснати или стегнати спрямо нашата глава. И другото, може би основното нещо, което виждаме като разлика, е, че нещата, които по принцип са бяха на аудиокарта на Cloud 2, в момента са на самите слушалки. Именно имаме едно бутонче за мютване на микрофона и имаме едно дайлче или въртка, което е за увеличаване и намаляване на звука на самите слушалки. Като цяло не е нещо революционно, а самите слушалки са малко по-семпли, по-скоро навлизат в един така стилови диапазон, в един стил, който е повече за 2023-та, а не 2014-15, не съм сигурен, но тук сега ще заговори за Cloud 2-ките, защото не мога да смятам, математиката ми е много сложна. Може би основното нещо, което е ново, е, че имаме малко по-нови аудиодрайвери, които използват по-новите модели на HyperX, като отново с 53mm аудиодрайверите, но тук имаме по-голям частотен диапазон, т.е. може повече ниски и високи частоти всъщност самите слушалки да показват. Като ги тествам, ще направя едно сравнение, ще ви кажа дали според мен се усеща разликата с звука, че до сега слушах музика с Cloud 2, така че ще вържим Cloud 3 и ще ги вържим самите слушалки. Другото нещо, което имаме е самата USB аудиокарта. Новото нещо е, че тя завършва на Type-C.
И супер якото е, че в самия комплект към аудиокартата върви преходник, който е от Type-C към Type-A. Т.е. може аудиокартата да я вържим към някоя Type-C устройство, т.е. да използваме слушалките, било то с някой Android телефон, който е с Type-C Nintendo Switch, някакво устройство, което няма 3,5 мм жак, или може директно да ги свържем с Type-C или Type-A към нашето PC. Така че сега ще вържа слушалките, ще послушам малко музика с тях и ще направим един тест на микрофона, преди да ви кажа моето финално мнение и според мен каква е идеята с тези нови слушалки от HyperX, уважаеми зрители. И така, уважаеми зрители, сега вече сме пред компютъра, за да ви покажем какво има в софтуера на HyperX относно тези слушалки, която към компютъра има вързани HyperX Cloud 2, по никакъв начин HyperX Cloud 2 не се разчитат от софтуера, всичко се случва хардуерно при тях и при тяхната аудиокарта, докато тук нещата вече се случват посредством софтуера на HyperX. Цъкнахме на headset. Това, което не успях да ви покажа, защото исках да тествам самия софтуер да го разгледам преди да ви покажа, е, че директно софтуера дотекна нашите слушалки и ни свали нов аудиодрайвер, който така освежи даже още повече аудиото, смея да кажа. И има някои различни неща. Може да си оправим волюма на самите слушалки, където ако тук отвратката ги таковам, не. Тоест може да си дигнем волюма, може микрофона и може да си пуснем мик мониторинг, за да си тестваме монитора. Това би трябвало да си тестваме самия микрофон, не монитора, когато искаме. Имаме DTS X Spatial Sound, което е еквивалента на Surround Sound, и имаме Equalizer, т.е. може да си пуснем различни EQ-та, когато искаме да ползваме така някакво пресета, имаме от HyperX, т.е. ако сте така малко по-аудио нърд, може да си нагласите допълнително да пипнете звука на слушалките, да са така както на вас ви харесва. Това е Windows Sound Devices, но това е всъщност самите слушалки в Windows Sound Control панела. Така че, да, това е софтуера, като допълнително повечето неща ги имаме в Cloud 2-ките, просто при самата аудиокарта, което е доста интересно, но някои готини неща в софтуера, което е много и освежено и е готино. Сега ще насочим към един тест на микрофона, за да сравним микрофона на Cloud 2 с този на Cloud 3. What the fuck? Опате! Направо ебати скандалната разлика. И така, уважаеми зрители, в момента ме чувате от микрофона на HyperX Cloud 2. Това е един микрофон, който е доста хубав, даже ние сме го използвали по събитие на Gplay, защото си чумо изолира супер добре. И така, след като чухме микрофоните, уважаеми зрители, на самите слушалки, е време да ви дам моето мнение за тях. Тествах и Cloud 2 и Cloud 3, със сигурност в Cloud 3 аудиото се усеща освежено. Не мислих, че ще видя някаква огромна разлика, но със сигурност, така според мен, не че съм някакъв аудиоспециалист, не съм човек, който много обръща внимание на аудиото, Cloud 3-ките наистина се чуват малко по-добре и така е по-изчистено. Допълнително видяхме изключителната разлика при микрофоните. Това е нещо, което най-много ме спечели. Cloud 3-ките имат изключително добре звучащ микрофон според мен, който може да се използва за много неща, така че допълнително дигнаха така стойността според мен на слушалките. И последното нещо е дизайна, и да слушалки са изключително удобни, но малко по-лекички ми се усещат Cloud 3-ките и наистина много освежени слушалки. Може би единственият минус, който има, винаги съм имал и при двете слушалки, е фактът, че не се разкача кабела. Както знаете, в много от моите видеа казвам, че според мен едни слушалки трябва да бъдат с кабел, който се разкача. Не мога да разбера защо за слушалки, които са на такава цена. А цената на тези слушалки всъщност е 200 лева за Cloud 2, 230 за Cloud 3. 30 лева разлика за тези освежени и подобрени слушалки. Според мен 30 лева е една доста добра цена, честно казано. Като на пряко време може да видим тези намалени, което пак ще е оферта. Не мога да разбера защо от HyperX са решили да остават кабела така да не се откача. Явно ще имаме и някаква освежена версия, може би HyperX Cloud Alpha 2 или както решат да наименуват слушалките. Така че истината е, че след това видео съм леко объркан и озадачен. Лично аз, ако трябваше да си купувам слушалки, кои HyperX слушалки да избера. Между Cloud 2 и Cloud 3 сигурно ще избера Cloud 3. За 30 лева има твърде много апгрейди, за да не избягаме и да ти изберем отново Cloud 2, ще избера Cloud 3. Но по-скоро избора, който така повече ме озадачава мен, е между HyperX Cloud Alpha S, които вече скачат на 250 лева и Cloud 3, които са на 230. Защото Cloud Alpha S много имат саундкарта и основното нещо е, че самият кабел може да се разкача на Cloud Alpha S. Даже тук при мен имам
ни Cloud Offerings и допълнително към тях върват с два типа наушници. В момента даже тук сме сложили текстилните наушници, а имат и в същото време нормалните кожени наушници. Ако не бях тествал микрофона, щях да кажа, че за 20 лева ще е по-добре да си да изберете Cloud Alpha S. Но с освежение на микрофон избора е супер труден. Ако искате повече, да имате два наушника повече и да имате малко повече екстри аудиокарти и така нататък, може би Cloud Alpha S е решението, но по-скоро основното нещо е, че може да се разкача самия кабел, но с звука на този микрофон и страхотното удобство, което прилагат, може би ще трябва да изчакаме да видим дали ще има някакъв рефреш на Cloud Alpha S, но аз честно казано съм супер различен. Ако имам микрофон, който е външен, било то примерно HyperX Quadcast и така някой микрофон, който да се използвам за стриминга, бих скочил на Cloud Alpha заради кабела, който се разкача. Но ако нямате микрофон и искате да използвате микрофона на слушалките, HyperX Cloud 3 са един страхотен избор. Малко пак се превърна едно видео, между кои HyperX Cloud слушалки да изберем. Истината е, че е доста скептично настроен бях тръгнал към HyperX Cloud 3, бях като е това само един... Защо слагат Cloud 3, като няма почти нищо ново в тези слушалки, са една телевизия, едно освежаване, но сигурно си има някои нови готини неща, които HyperX Cloud 3 ни предложиха. Стоете ми един коментар, вие кои слушалки бихте си избрали? Cloud 2, Cloud 3 или Cloud Alpha? Малко стане объркащо, много слушалки имат HyperX, но това може нас да ни радва като клиенти, защото може да си избереме между няколко различни варианта и в крайна сметка да избереме възможно най-добрия избор за нас като потребител. Така че това ще се радвам да чуя вашите мнения в коментарите. Надявам се това кратко видео, което си показва новите слушалки от HyperX да ви е харесал. А аз се насочвам да слушам музика с всичките ми HyperX слушалки, които са пред мене и да се пръскам, защото след това ми е изцяло HyperX, всичко HyperX. Ай, стига с това видео. Аз бях Кончо и ви пожелавам чао!